Българи, дойде време за края на моята история. През 812 година започнах настъпление в Тракия. Превзех крепостите Девелт и Месемврия. Предложих на новия византийски император Михаил I Рангаве да признае договора от 716 година, сключен между хан Тервел и Теодосий III, задължаващ Византия да плаща годишен данък от 30 литри злато. Василиевсът отказа и аз поднових военните действия. На 22 юни 812 година до Адрианопол постигнахме нова решителна победа, продължихме настъплението към Константинопол и достигнахме до вратите му. Новият император Лъв V Арменец молеше за преговори, ала аз го хванах в заговор за моето убийство. Превзехме Одрин, а част от жителите му изселихме в България отвъд Дунава. С постигнатото надмощие започнах мащабна подготовка за превземане на Константинопол. Строяха се обсадни машини и многобройни коли за армията. Но в навечерието на похода, на 13 април 800